Ще ви чета 4, но съм приготвила 5. Ще мина направо на последното. За пясъчния замък. Château de sable. Faire monter les rêves en château de sable, coller les instants avec le bleu du large, le sel des profondeurs. Perfection et bonheur fugace, versés par les vagues des illusions, emportés par les vagues des désillusions. Sur les lignes incertaines où les vagues s'arrêtent, avec persistance et candeur infantile, nous remplissons de petits seaux colorés pour construire des châteaux de sable. À peine finis, les mers les emportent. On recommence des petits Sisyphes, des seaux toujours pleins de rêves. Un jour, peut-être, la glaçure durcira blanchie par le sel des vagues, de la sueur, et le château se dressera, malgré les vagues, grâce aux vagues. Пясъчен замък. Да издигнеш от мечтите пясъчен замък, да слепиш зранцата на времето с синьото на далечините, с лута на дълбочините. Моментно съвършенство и наслада, люлени от вълните на илюзиите, отнесени от вълните на реалността. При неясната линия, където вълните заспиват, по-детински наивно и настоятелно, пълним цветните кофички и строим пясъчни замъци. Тук отвършени, морето ги отнася. Като малки сизифовци започваме отново. Кофичките са все пълни с мечти. Един ден, може би, глазурата ще се втвърди и побелее от солта на вълните, от потта, и замъка ще се възправи, въпреки вълните, поради вълните. Благодаря ви за вниманието. Ще оставя тук на вашето внимание папката. Имам 10 непреведени стихове, ако това ви интересува. Пожелавам приятно слушане в следващата част от програмата.